90% от всички биткоин вече са изкопани. Let that sink in, деца каза на английски. Пак ще го повторя. Важно е да се разбере. 90% от всички биткоини, които някога ще съществуват, вече са изкопани, вече са в циркулация. Може ли също да се каже за фиатните пари? За лева, за еврото, за долара? Може ли да кажем, че 90% от всичките долари, които някога ще има, вече са съществуват? Може ли да кажем също за недвижимото имущество? 90% от всичките апартаменти, които някога ще съществуват, вече са създадени. Може да го кажем за златото. 90% от всичкото злато, което някога ще бъде изкопано, използвано като инвестиция, вече се търгува. Може да го кажем за акциите. 90% от всички акции, които някога ще съществуват, вече съществуват днес. Само 10% останаха. За нищо друго не можеш да го кажеш това изречение, освен за биткоин. 90% от всичките биткоини, които хората ще имат някога възможност да закупят, вече са изкопани и вече се търгуват. Това е единия факт. Втория факт е следният. 98% от света не притежава биткоин. 98% от света не притежава биткоин. Значи тия 90% биткоини са разпределени между 2% от популацията на планетата. Да, имаме още малко инфлация. Имаме още 10% биткоин да добавим в циркулация. Но имаме 50 пъти повече хора. Нали? Едно число увеличи с една десета, а другото с 50 пъти. Повече хора ще искат да притежават частица от биткоин. Ето такива неща. Такива факти, които взема аз предвид, въобще не мисля за волатилността. Въобще не мисля за това утре каква ще бъде цената на биткоин. Другата седмица, другия месец. Тези факти ми карат да спа много спокойно вечер. Карат ме да си казвам, вау, какъв късметлия съм, че имам криптообразование. Какъв късметлия съм, че съм влязал в моя канал, отишъл съм на плейлисти и съм цъкал на започни тук. За да започна моето криптообразование с първият въпрос. Какво е биткоин? Аз го направих. Ти от вас, които не са го направили, може би през уикенда може да отделят малко време.